8 градуса беше максималната температура в Шумен днес. Утре до обед ще бъде слънчево и спокойно. След обедните часове ще се заоблачи, но валежи не се очакват. Ще духа вятър от юг. В петък времето ще е без съществена промяна. В събота ще бъде облачно и ще вали дъжд. Вятърът ще обърне посоката си от северо-запад. Температурите ще стигнат 9 градуса.